Народен театър Иван Вазов представя. Препрочитаме Вазов. И друг път сме говорили за бедственото състояние, в което се намира нашия периодически печат. Ние виждаме, че у нас се появили много вестници и периодически списания, живеят няколко време и изчезват. Ако някой продължат съществуването си, то това е под натискът на задушаващи затруднения, на постоянни усилия и борба с апатията и недобрата воля на публиката. Вестниците са днес една необходима храна за умовете на нашето общество. Тяхното значение, тяхната важност никой не може да отрече. Отнемете вестниците на един народ и той остава буквално в глухотата и тъмнината. Вестникът е една сила, той е един двигател невидим и всесилен. Между това, условията на съществуването днес на един вестник никак не са се изменили. Жадността към четенето от публиката се равнява с апатията към неговото поддържане. Нашите българи, т.е. ние, приехме да четем вестници без да ги плащаме. Понякога у народите се създават чудни понятия, странни възгледове по някои въпроси. У нас е утвърдено понятието, че да разорим, да разсипем един гражданин, стига той да бъде вестникоиздател, то това е много почтено и в реда си. Ето, списание Наука пак почва съществуването си. Първата година изкара благополучно. Насмотря на хилядите нравствени и материални поразии, които имаше да понася настоятелството на списанието. Наука даде на нашата книжнина доволно статии по науката и педагогиката и изящната словесност. На тоя миг ние знаем стотина спомоществователи нейни, които грижливо са подвързали 12-те книжки на списанието, ударили имената на инициалите си в разчервената кожа и се любуват на своята собственост. И тям не е съвестно. Тям не ги е еня. Нека издателя има на шията си борч, това не вреди. Нека си бият главите уния, които не са имали работа, ами са взели да пишат и издават списанието. От една страна цялото подвижничество, от друга банкротство. Това е общото състояние. Това е една язва на нашата книжнина. Докато трае тая дълбоко проникнала язва, ние няма да видим у нас трайно някое литературно периодическо издание. Във всичките народи на света вестниците се предплащат. Затуй ние ще се повърнем втори път да поговорим върху това нещо. С подкрепата на Българската национална телевизия.